Така, в събота или в неделя, дано не объркам деня, мисля, че беше неделя, едни момчета, инициативна група, се поинтересуваха какво се случва с граните, изваден от площада, притеснени от това, че той ще литне на някъде, образно казано. Похвално е, че те са млади хора, обаче с позиция и се интересуват за града, нещо, което възрастни хора, които пишат насам-натам, когато има камери, се така врат да говорят, обаче ето тема, за която пък те си премълчаха и младите я подеха. Направиха, да речем, кръгла маса, на която, за съжаление, много малко перничани се отзоваха. Вие бяхте там. Вие това, което казвате, за най-голямо съжаление, е един въпрос, който многото давна се дискутира. Още след като започна ремонта на площада. Това не е нов въпрос. Действително прави чест на тези младежи, че поеха такава инициатива. Но в една община такива неща не могат да се случат, както вие казвате, да отлетат такива неща. Това са материални активи, които са заприходени към общината. Няма значение кой е кмета, няма значение кой е общинския съвет. Така, има материални активи, които са изчезнали годините. Тъй като и габрото, черното габро, ако си спомняте, то се краднеше от мемориалния комплекс. Направо си се сваляш от мемориала, да. Далечното време, в края на 10-те години, екипа на Андреев разпореди габрото да бъде свалено. Габрото бе свалено, предадено на съхранение. Първо в общинската фирма, търговско дружество, благоустройствени строежи. След това, когато бе приватизирано благоустройствени строежи, то премина в общинското търговско дружество Жилфонд и това, което е свалено, то се пази и съхранява. Вече толкова години минаха, повече от 15 години, от как е свалено габрото. Вече друг е въпросът, че не му е намерена реализация. Така че и с гранита, то е отговорно пазене, да се надяваме, че няма да бъде такъв дълъг периода като габрото, гранита да не бъде ползван, защото вие сте разбрали, че на дискусията се поставя въпроса, твърде много е скъп да бъде купен на едро този гранит. Аз съм привърженик на това, което коментираше предишния кметски екип в лицето на госпожа Янакиева, лек и пръст на жената, този гранит да бъде използван за възстановяване на тротоарни площи в района на нашата община. Дали ще бъде на най-оживени места в общинския център Перник, дали ще бъде по отделните селища, но той трябва да бъде и да обслужва нуждите на перничани. Той е на перничани и трябва да бъде направен. Може на някой да не му харесва алеята в парка, централната градска алея в парка, но добре, че беше направена и вие видяхте всички тържества, които се провеждат след като започна ремонта на площада, минават по тази алея. Всъщност не е ли добра идеята целият парк, каквато част може да поеме, примерно, от тези плочи, да се нареда там, защото е видно, че той е доста окаян милички. Освен в парк, аз ви казах, има толкова натоварени зони в града ни, в които могат да бъдат поставени тези мраморни плочи, защото и пред болницата, вземете примера. Въпреки, че на 10-15 години се прави ремонт, там е човекопотока огромен, случват се. Що годи представително място? И представително място. Всеки един от кварталите има такива места, където могат да бъдат поставени. И голямите селища, и по-малките селища. Така че може да бъде намерена реализация при добро желание, за да бъде действително направено необходимото. Както и за габрото, например. До сега това габро можеше да намери някаква реализация. Трябва все пак 15 години. Плащат ли се такси за Не се плаща, защото това е общинско търговско дружество. Но все пак, защо да не бъде вложен в нещо? Да бъде направено в нещо, в което ще бъде в името на перничани, в полза на перничани, вместо да седи на отговорно пазене, да седи вече толкова дълъг период от време. Нали, вярно, че камък, ама не се използва за нищо. Все пак е плащан. Града трябва да го използва, това е ресурс. Че специално мина отворено, за да се извади това габро. То е в специален прерогатив, за да се направи мемориалния комплекс. Имаме го.
Защо да не го използваме да го направиме? Аз не съм специалиста, който може да каже за какво, но има. Например, най-малкото се сещам, какъв е проблема паметника на Кракра Пернишки, например, под някаква форма да бъде облечен с това габро. Съвсем условно приемам, защото сега минавам, нали, и има решение на този проблем. Ако бъде потърсено, ще се намери със сигурност, както казват, има и хора, които знаят. Преди време прочетох някъде, пак в интернет беше мнение, че може би вие сега го споменавате, примерно тротуарни площи да се правили алеи и така нататък. Мнението беше там, че тези гранитни плочи са част от историята на града и някакси по-им подхожда, след като им е взето това право да са на централния площад, да са някакви други площадни зони, не просто тротуари, защото... Аз ви казах, пред болницата това е площад. Квартал Изток също има такива. Да, говорим да не са тротуари около някаква граника, да си е по-представителна площ. Публични места, в които има голям човекопоток, могат да бъдат направени. Това, което вие казвате, напълно съм съгласен. Чак този обем не е толкова голям, че да задоволи потребностите на всички квартали, но има райони, където човекопотока е голям. Както казвате вие и представителен, да, въпреки, пак казвам, неодобрението от някои, тази алея в парка, добре, че има в момента.